Здравейте, приятели! Добре дошли на канала Вкусно у Вали. И днес ще правим с вас пилешки шишчета на фурна. Приготви си бързо, приготви си лесно. Става много хубаво здравословно ястие с хрупкава вкусна коричка. Отвътре са много нежни. И аз днес ги готвя с пилешки крилца и гъбки. Ви може да вземете и бяло пилешко месо, и друго пилешко месо, това, което предпочитате. Но ни много обичаме крилца, затова аз показвам в рецептата пилешки крилца. И за тази рецепта, като доза при мен, аз съм взела 5 броя пилешки крилца. Крилцата съм ги изчистила, измила съм ги и съм ги разрязала на половинки, за да станат ето такива парченца. Подсушени са също така. Използвам 300 грама гъбки, така средни са като размер гъбките. И аз имам навика, след като измия гъбките, обикновено махам пънчетата и ги прибирам във фризера. После използвам, когато готвя някакви супички за овкусяване. А на шишчетата ще отидат за шишчетата само шапчетите на тези гъбки. Измитите гъбки разрязвам на половинки, да ми са вече готови. А пилешките крилца слагам на огъня в малка тенджерка, заливам с вода и започвам да чакам да заврат. След завирането врат около 10-15 максимум минутки. След това водичката изхвърлям, отцеждам крилцата и слагам в една дълбока купа крилцата заедно с гъбките. Посолявам ги, слагам само сол и слагам олио. Разбърквам хубаво, така да си умазнят и усолят и гъбките, и крилцата. Солта и олиото, както разбирате, са на вкус, кой както обича да посоли. И също така трябва хубаво да си умазнят. И подготвям една малка тавичка. Ето вижте, примерила съм така, че шишовите да застават точно на ръба на тавата. И сега нанизвам на тези шишчета гъбките заедно с пилешките крилца. Крилцата мъничко съм сварила, първо, защото обичам да изхвърлям водата от крилцата, и второ, за да уеднаквим времето на готвене между крилцата и гъбките, тъй като гъбките стават много бързо, за да се сготвят за едно и също време. И сега на дъното на тази тавичка наливам малко водичка, защото по време на печенето тази водичка ще се изпарява и нашите продукти ще бъдат много сочни, когато се пекат на фурна, а няма да бъдат сухи, жилави, и така ще бъдат естествено и по-вкусни и по-апетитни. И слагам ги да се запичат. И за около половин час нашето ястие ще бъде готово. Или просто трябва да следите, когато си зачервят, ето така хубаво, и имат вече златиста, тъмна такава хрупкава коричка, значи са готови. Изваждаме от фурната и тогава вече може да ги овкусите и с всякакви любими подправки на вкус. Аз лично овкусявам ги със своята ароматна домашна сол. Между другото, рецептата на тази ароматна сол има в моя канал. Ако ви е интересно, може да погледнете как се приготвя. Аз ще оставя едно линкче за тази рецепта долу в описанието под видеото, за да може да я видите как я приготвям. Това е, приятели, рецептата ми за днес. Остана само да измислите гарнитура към тази вкусотийка. И ако тя ви е харесала, както винаги, долу в описанието под това видео ще оставя всички необходими продукти и техните количества, за да работите по-лесно с рецептата ми. И както винаги, приятели, каня ви отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа. Има над 500 рецепти на канала Вкусно у Вали. Оставяйте вашите коментари, лайкове, задавайте въпросите си. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Казвам ви до скоро, благодаря, че бяхте с мен, и до нови вкусни срещи!